Здравейте, скъпи зрители! Добре дошли в 280-тото издание на коментарното предаване на телевизия Алфа в окото на бурята. Благодаря ви за писмата, които ми изпратихте и за предложенията от миналото предаване. Получих обаждане, включително и на един професор, който е ректор на университет. Не мога да го кажа, защото не съм взела разрешение да го споменавам. Който ме поздрави за темата за Сорос и рейтинга на българските университети. Обещавам ви, че ще се спрем и на тази тема по-нататък. Седмицата е богата на събития. Докато в България повечето хора се вълнуват от това колко пари ще вземат депутатите на БСП след като не ходят на работа и какво ще стане най-вече с работата на трите комисии, които депутати от БСП председателстват. Дали ще има нов избор на председатели. Така тихомълком една дама, която може да се каже глезаното дете на прехода. Говоря за Карина Караиванова, която завеждаше комисията за финансов надзор. Напуска България и заминава в Европейската банка за възстановяване и развитие на мястото на Калин Митрев, съпруга на Ирина Бокова. И ако я споменавам, то не е защото, както пишат някои вестници, тя бяга или иска да се измъкне от България в резултат на някакви нейни неблагополучия в работата, а защото тя получаваше 13 136 лева основна заплата. Комисията за финансов надзор, един орган, един регулатор, който винаги стои в сянка, не знам защо, обществото не се поинтересува, се състои от 5 човека. Един председател, 3 зам-председатели и един единствен редови член. Председателката госпожа Караиванова получаваше над 13 000 лева. Тримата и зам-председатели, сред които Ралица Агайн, получаваха 12 003 лева. Виждате ли колко точно са изчислили? Не 12 000, а 12 003 лева. Единственият редови член, мисля, че получаваше 11 000 и нещо. Това са едни от най-скъпо платените длъжности, но когато стане дума за българския парламент, не знам защо, у народа е останало впечатлението, че там се получават най-големите пари. Това просто не отговаря на истината. Има министерства, министри, замминистри, шефове на регулатори, които получават 4-5 пъти повече от един депутат. Президента взема заплата от 11 000 лева, министър-председател има заплата от 7 000 лева и българският депутат мисля, че има малко под 3 500 лева заплата, примерно 3 450. Разбира се, това са основни заплати. Върху реалните са малко по-високи, защото администрацията в Министерския съвет, в изпълнителната власт, си дава бонуси, които понякога са равни на половината или цялата заплата. Огромни бонуси, милиони. Спомнете си какви бонуси раздаваше във финансовото министерство печално известният Симеон Дянков. Депутатите също имат допълнителни възнаграждения, когато участват в работата в комисиите. Мисля, че и до сега 200 лева е участието в комисии. Един депутат не може да участва в повече от 2 комисии. Та така, парите на властта. Трябва да ги имаме предвид тези неща. В края на предаването, ако остане време, ще се занимая с една тема, която отдавна искам да направя. Какво е парламента? Незаслужено според мен българския парламент има толкова нисък рейтинг. То не, че депутатите са стока, но аз искам да ви покажа какви са депутатите в други страни от Европа. Парламента е мястото, където ние българите водим своя национален дебат за всичко. Както украинците във Върховната рада, както руснаците в Думата, турците в техния меджлис и така нататък. Британците на Уестминстър, французите в националното си събрание. Парламентът е мястото, където се провежда националният дебат на един народ.
И когато там страстите се нагорещат, нагорещяват се и страстите на улицата. Та, казвам, ще ви, ако остане време, ще се занимаем и с това как изглежда парламентарния бой. Ама не бой с аргументи. Не бой с погледи. Бой с юмруци и ритници. Изчакайте до края на предаването, останете с предаването и ще го видим. Така, онова, което вълнува българското общество през последната седмица, аз мога да обобщя, позволявам си да го направя, като законодателните провали на Цветан Цветанов. То не беше Истанбулска конвенция. Министър-председателя се принуди да поиска от парламентарната група да изтегли. И я изтегли. То не беше закон за мерките срещу прането на пари. Онзи ден и вчера адвокатите в България продължават да протестират. Защото са приети законови норми, които задължават адвокатите, освен тях още 34 категории професии, да доносничат, в буквалния смисъл, да донасят информация за своите клиенти. Банки, застрахователи, спортни клубове, каквото се сетите. Нов протест на адвокати в столицата, този път пред парламента, причина за недоволството. Закона за мерките срещу изпирането на пари. Протестиращите адвокати са категорични, че текстовете потъпват адвокатската тайна. Според тях, закона ги принуждава да докладват за клиентите си на ДАНС. Адвокатите заплашват, че демонстрациите им няма да приключат и обвиняват Висшия съдебен съвет в пасивност и съглашателство с властта. С оглед на спецификата на дейността на адвокатурата, беше постигнато съгласие, за да може да се направи закона по-гъвкав и да изпълнява максимално своите цели, а именно защита от мерки срещу изпиране на пари, да се създаде работна група, която да бъде в рамките на вътрешната комисия под ръководството на председателя на комисията господин Цветанов, с участието на Висшия адвокатски съвет и на експерти, за да може съвместно да направим необходимите изменения, които да създадат по-голяма ефективност по прилагането на закона. Висшият адвокатски съвет настояваше да има среща в по-широк кръг, и благодарим, че имаме тази възможност. Бяха дискутирани проблемите, които се виждат от страна на Висшия адвокатски съвет и исканията за прецизиране на закона, така че да не се създават каквито и да било съмнения за това, че адвокатската тайна ще бъде запазена. Именно в тази насока аз благодаря за гъвкавата реакция на Народното събрание, на председателя на Комисията по национална сигурност и обществен ред, че в най-скоро време, още другата седмица, ще се състои и първото заседание на работната група, в която ще бъдат включени и наши представители и експерти, които да могат да работят в насоките, за които се разбрахме. И се надявам, че в най-скоро време ще бъде постигнато действително прецизиране на всички норми, така че да бъдат защитени от една страна общественият интерес, от друга страна индивидуалният интерес на гражданите и на юридическите лица, с цел да бъдат сигурни и да бъдат уверени в защита на тяхната тайна и, разбира се, от тази страна в доверието в правосъдието. Когато приемахме закона, ние създадохме работна група в българския парламент и това е практика във всяка една от ресорните комисии. Тази работна група участваха всички заинтересовани лица, които имат отношение както към прилагането, така също и към изпълнение на съответните задължения, които са разписани в него. Само да кажа, че това, което направихме в работната група, ние успяхме около 70% от законопроекта, който беше внесен от Министерски съвет, да бъде коригиран на база ефективността на работната група, която работеше. Искам да направя едно изключително важно уточнение, защото референтите и участниците в работната група в първоначалният вариант на вносителя на този законопроект Министерски съвет, изключенията, които са предвидени в директивата, която ние прилагаме в този закон, бяха не съществуваха. Това, което направи работната група,
да можем да се съобразим с тези изключения, които са предвидени в директивата и те намериха място в сега приятият закон. Това, което се договорихме и това, което имахме като един много полезен разговор, е действително Държавна агенция за национална сигурност с техните експерти и това, което ще има от страна на адвокатурата в България, да участват активно в създаването на работната група, която ще започне своята работа в 13 часа, във вторник, за да можем преди влизането в сила на тези разпоредби от май месец тази година, да можем действително да сме направили всичко възможно. На първо място да успокоим адвокатурата, да не се правят тези погрешни тълкования и внушения, че се създава някаква доносничество спрямо Държавната агенция за национална сигурност на всички техни клиенти. А това, което ние ще се постараем да направим на база и преамбюла, който е на директивата и това, което сме го приложили в закона, да можем действително да гарантираме, че директивата ще се изпълни 100% и няма да има репутационна щета за държавата. Като председател на най-голямата парламентарна група на мнозинството, който всъщност има и решаващата дума в коалиционния съвет, съвета на председателите и зампредседателите на групата ГЕРБ и групата Обединени патриоти, Цветан Цветанов би трябвало да може да предвижда подобни гафове, които очевидно имат за цел да наложат една мека или, както се изразяват някои, пълзяща диктатура. Естествено, че никой българин няма да може да се доверява, да доверява своите тайни на своя адвокат, въпреки че на книга адвокатската тайна си остава свещена и неприкосновена, въпреки че онова, което адвоката и клиента му си казват, показват, записват в компютри, на дискове и така нататък, поради уважението към адвокатската тайна никога не може да служи за доказателство в съда и т.н. Да видим картина от протеста на адвокатите. Ми исканията са общо взето, основното ни искане да се внесе в Народното събрание искане за промяна на закона за мерките за изпиране на пари, който да отпаднат тези срамни за нас изисквания. Другото е да се упражни правото на конституционна жалба на Висшия адвокатски съвет спрямо този закон. Искаме и спешни промени в нашия закон за адвокатурата, тъй като се подготвя вече не знам колко години закон за изменение на нашия закон, проектозакон, който така и не стига до парламент или ако стигне не се разглежда, в който да се въведе най-накрая да има дистанционно електронно гласуване за органите, да има обжалване и съдебен контрол на актовете на Висшия адвокатски съвет, също така да има повече прозрачност в работата на висшите ни органи. И предлагаме така общата идея на колегите да се, ако не се предприемат някакви спешни действия в тази насока, да се върви на иницииране на национална стачка на адвокатите. Добре, тази среща в парламента този ден не би ли удовлетворява, която беше? И работната група, която ще се вземе с това. Еми това са половинчати някакви решения и обещания, които дали ще се случат, един Господ знае. Не за първи път получаваме обещания, които в крайна сметка не се реализират. А общо взето трябваше ние всичките тук да излезем в понеделник, за да може нашите отговорни фактори да се сетят, че трябва да направят нещо по въпроса. В крайна сметка за сега нищо не е решено окончателно. Има някои обещания от страна на парламента, но дали ще стане факт, не е ясно. Това, което ще кажа, е само от мое име. Да. Тъй като протестът е свързан с закона за мерките за изпиране на пари. Да, е брутален закон. Вече съм го... Брутален закон, погазващ изконните адвокатски права и задължения, неприемлив от всяка гледна точка закон, който ще бъде променен в тази част, която касае, в най-скоро време, която касае работата на адвокатите. По този въпрос
медиите не трябва да имат никакво съмнение, както и колегите. Защото всъщност техни упреки, че не на време сте ги защитували. Ами то нищо, всъщност нищо не се е случило. Така или иначе, няма нито един случай, в който този закон да е произвел действие по отношение на адвокатите. Ако вие знаете случай, такъв случай, кажете го, мога да го коментирам, но аз не знам такъв случай. И няма да има такъв случай. И смятам, че това, което няма да предизвика действие, значи е направено своевременно. Оставката на ръководството на Висшия адвокатски съвет зависи от тяхното собствено поведение. Сега ще видим колегите, като се върнат от срещата, какво ще ни съобщат, какво се е случило. Но това не означава, че ние ще приключим с нашите действия, просто защото не е решен проблема. Закона не е... Ако бъде променен? Ами нека да видим първо как ще бъде променен. Освен това не е проблема само в закона за мерките срещу изпиране на пари. Ние имаме проблеми вътре в нашата професия, за които непрекъснато сезираме Висшия адвокатски съвет. И докато не се вземе отношение и съответните решения и промени в нашето законодателство, нямаме основания да спираме нашите действия. Защото говорите за стачка, ако там не знам как се казва... За сега нещата са под условия. Нека да видим какво ще се случи днес, утре на събранието и тогава вече ще... Утре на събранието какво трябва да се случи? Ще има ли избор на ръководство или... Не, то е отчетно събрание, но независимо, че отчетно събранието, има достатъчно въпроси, които да бъдат обсъдени утре, които са повдигнати и внесени са до вниманието на Висшия адвокатски съвет, така че и от това зависи какви действия ще се предприемат по-нататък. Вие чисто вербално ще очаквате някакви потвърждения за някакви промени или какво? Ще очакваме конкретни решения, а пък вече в зависимост от това какво се случи днес и утре на Общото събрание на адвокатите в страната, ние сме насрочили в 11 часа в неделя една пресконференция в пресклуба на БТА, където ще обявим вече по-нататъчни действия в зависимост от това какво последва. Промените в избирателния кодекс последваха съдбата на Истанбулската конвенция и на промените в закона за изпирането, срещу изпирането на пари. Беше премахната възможността хората да пренареждат листите на партийните централи, да коригират вота на партийните централи, което беше едно достояние на демокрацията. Аз искам само да попитам едно нещо. Тук имам една забележка. Тъй като това са промени въведени по избирателния кодекс на Мая Манолова, която покани всички протестъри в Народното събрание, нека да дадем картина, заедно с тях писа този законопроект, искам тя да ми обясни или да обясни на обществото как избра тези числа. Че първия може да бъде изместен от всеки друг в листата, събрал над 50% от вота за тази листа, а втория може да бъде изместен от всеки, който събере 7%. 50%, 7%. Кой ги подсказа на Мая Манолова тези цифри? Защото тези цифри създадаха възможност за търговия, за пазаруване на преференции. И това го знаят всички. Знаят го не само партийните централи, знаят го избирателите. Около 10 опита за пазаруване на преференции попаднаха в полезрението на прокуратурата. По това разследване ще бъдат ползвани и специални разузнавателни средства, обяви заместник главният прокурор Борислав Сарафов. Най-новата измама на тези избори според прокуратурата е кандидат-депутати да си пазаруват нужния брой преференции, така че да се преместят на по-предни избираеми места. Опити има най-вече в политически партии, които могат да вкарат във властта повече от двама депутати. Прокуратурата призова медиите да помагат за разследванията. 4 изборни дела са по журналистически разследвания. И само една присъда след последните избори. Тоест, необходимо е да се повиши процента, с който можеш да изместиш, разместиш листата. Защото в едно, особено сега, когато идват местните избори, спомнете си на миналите местни избори, нито една листа не остана така, както е подадена. Изцяло бяха подменени листите и в Бургас, и в София, на други места. Необходимо е да се разговаря и да се дебатира по този въпрос. Необходимо е процента да бъде толкова висок, че да затруднява купуването или търговията с преференции. Другия провал законодателен – законът за личните данни –
който позволява на властта да буквално хване за косите всеки журналист, който ни е угоден, и да го обвини, че той е използвал лични данни при някакво журналистическо разследване. Журналисти и правозащитници, притеснени от промени в закона за личните данни, свързани с така наречения GDPR. Според тях, заложените в закона изисквания за ползването на лични данни при разследвания и публикации може да създаде проблем в работата на медиите. От Комисията за защита на личните данни, която е сред авторите на закона, обяснява, че опасност от налагането на цензура няма. По никакъв начин закона не разграничава репортаж от разследване. Всяка една снимка, дори на публично място, може да се окаже, че ще бъде поставена под въпросите. А беше ли необходимо да бъде правена тази снимка и да бъде сниман този площад с всички хора в него, които могат да бъдат идентифицирани? Органът, който ще проверява за нарушения, е Комисията за защита на личните данни. Извън останалите сигнали, миналата година комисията е разследвала 32 журналистически... Това е действително въвеждането на цензура, съжалявам. И този закон би трябвало да бъде коригиран, въпреки че Народното събрание отхвърли ветото на президента през изминалите дни и той вече влиза в сила. Така, онова, което бих изтъкнала като провал за законодателната дейност на 44-тия парламент и закона за вероизповеданията, който имаше съвсем друга идея — да махне Дианета, Министерството на религиозните въпроси, от България, да му пререже пътищата за шпиониране и манипулиране на българите с турско етническо самосъзнание. От десетки години, и особено откакто Ердоган е така новия султан падишаха на Република Турция, Дианета и турските тайни служби буквално си разиграват коня в България. Те плащаха заплати и на мюфтиите. Хайде да си спомним как и защо именно президента Румен Радев, след като стана ясно, че Дианета чрез тези мюфтии кара българските мюсюлмани да гласуват за, и българските изселници да гласуват за Цецка Цачева срещу Румен Радев, и действително единствения избирателен район, в който Цецка Цачева би Румен Радев, беше район Чужбина, тогава той поиска промяна на законодателството. Нека да си спомним турските интервенции в българския политически живот. Те са толкова груби, че може да се стигне, ако не бъдат пресечени в един момент, да се стигне до там, че Ердоган да определя така състава на Министерския съвет. Щом контролираш парламента, т.е. ти казваш кои ще станат депутати, депутатите пък стават министри и замминистри, ами ето ти го марионетно правителство, протурско в София. Това беше целта. И действително бяха вкарани някакви поправки в закона за вероисповеданията. Ние сме давали на тези изявления. Единият законопроект беше на Корнелия Нинова, на БСП, ДПС и ГЕРБ, странна коалиция, а другия беше на Красимир Каракачанов. Уговорили сме многократно, че той е дискриминационен спрямо Българската православна църква. В крайна сметка беше приет законопроект, след като Цветанов и Карадая внесаха поправки на поправките, изчистиха буквално всичко, което можеше да помогне на България да възстанови своя политически суверенитет. То беше отстранено и останаха само големите плащания, които ние като данъкоплатци трябва да правим на мюфтиите. Ще ги качваме в БМВ-та и Мерцедеси. А те, между другото, продължават да получават пари от Дианета и от Бог знае какви ислямски фондации, включително и от Саудитска Арабия. Това е законодателната дейност на господин Цветан Цветанов. Не само това, получих писмо, копие от откритото писмо на доктор Недим Генджев. Това е главният мюфтия, когато американският посланник Джеймс Уорлик свали и сложи на негово място сегашния Мустафа Алиш Хаджи под претекст, че Недим Генджев бил агент на ДС. А то се оказа, че и сегашния мюфтия също е агент на ДС.
Той твърди, че Цветанов и Карадая готвят още едни поправки на поправките на поправките, които вече били внесени в Народното събрание, в деловодството, и с които се цели да се опростят милионни, многомилионни задължения на главното мюфтийство към българската хазна. Би трябвало най-малкото съветниците на министър-председателя да сигнализират, когато такива откровенно антибългарски, антихристиянски законопроекти се вкарват през Цветан Цветанов, защото накрая негативите ги обира самия министър-председател. Не да искат президента да уволни този или онзи свой съветник, а да погледнат какво правят собствените им съветници. Кой съветник изработи този нов законопроект, т.е. законопроект, който въвежда поправки на поправките на поправките към закона за вероизповеданията? Да не биде пак някоя адвокатска кантора или може би консултант от Анкара да е дошъл? Защото това е толкова нагло, че не може да бъде премълчано. Дори и сред най-горещите фенове на управляващата партия ГЕРБ. Да може да бъде оправдана и Националната стратегия за децата 2019-2030, за която ние тук сме споменавали, която между другото беше представена в парламента на 21 ноември миналата година, само преди 3 месеца. И там не някой друг, а депутатът Славчо Атанасов, който е и заместник-председател на партията НФСБ, той е заместник на Валери Симеонов, я представи като някакъв голямо достижение на цивилизацията. За съжаление, това е още една джендаристка стратегия, или както казва господин Стамбулов, известен с артистичния си псевдоним Сула, това е истанбулско дежавю. Аз искам да ви представя части от тази национална стратегия. Само ще ви кажа, че в нейните 73 страници, тежък бюрократичен език, се говори на, може би, на 4-5 места за защита на децата от дискриминация по адрес на тяхната сексуална ориентация. Дечицата имат нетрадиционна сексуална ориентация и тая стратегия ще ги защитава някой да не ги дискриминира. За приобщаващо образование на децата на мигрантите и бежанците. Това е достатъчно, за да стане ясно, що за стратегия е тази. Нека все пак да видим една публикация, да чуем какво е казал Славчо Атанасов и другите участници в парламентарното представяне на тази стратегия на 21 ноември миналата година. Това е Международния ден за закрила на децата. При огромен интерес от страна на представителите на правителството, председатели и членове на парламентарни комисии и неправителствени организации премина презентацията на визията на новата национална стратегия за детето 2019-2030 година от доктор Елеонора Лилова, председател на Държавната агенция за закрила на детето. На събитието, което се състоя на 21 ноември 2018 година в зала Запад в сградата на парламента, присъстваха Славчо Атанасов, председател на комисията по въпросите на децата, младежта и спорта, Деница Сачева, заместник министър на образованието и науката, Стефан Балабанов, заместник министър на вътрешните работи, Юрий Штерк, заместник министър на външните работи, доктор Скендер Сила, ръководител на българския офис на Световната здравна организация, доктор Джейн Муита, представител на УНИЦЕФ за България, представители на неправителствени организации и медии. Съветът на децата към Държавната агенция за закрила на детето беше представен от Йоана Захарева, почетен председател. Модератор на събитието бе журналистката Надя Обретенова. Събитието, чиито организатори са Държавната агенция за закрила на детето в партньорство с УНИЦЕФ, се проведе по случай 20 ноември, денят на правата на детето и 29 години от приемането на Конвенцията на ООН за правата на детето. Събитието откри господин Славчо Атанасов, председател на комисията по въпросите на децата, младежта и спорта на 44-тото Народно събрание. В своето изказване господин Атанасов
Атанасов обърна внимание на доброто сътрудничество с Държавната агенция за закрила на детето, като отбеляза, че сформираната работна група с участието на представители на министерствата и 32 неправителствени организации успешно извършила преглед на законодателството, свързано с прилагането на политиките за децата, и е изготвила законодателни предложения, които ще наложат промени в 6 основни закона. Така, как държавата ще контролира семействата? Това запита заместник-председателя на Националната асоциация Поход за семейството, инженер Ивайло Тинчев, буквално преди седмица в предаването Вяра и общество. Той беше поканен да анализира тази стратегия заедно с един богослов, господин Пламен Иванов. Нека да ги чуем, да чуем само част от експертното мнение на инженер Пламен Тимчев, пък да чуем и водещия какво каза по адрес на тази стратегия. В новата стратегия мястото на родителите все повече се измества от държавата. Притеснявани, че има постановки, които са заложени по подобен начин, както в Западна Европа и най-вече в скандинавските страни, в които ролята на родителите през възрастта все повече се очаква да намалява, а държавата все повече да се намесва. И когато родителите не могат да използват правата и задълженията си, които са им по конституция, както се казва в член 47 в Конституцията на България, че отглеждането и възпитанието на децата до тяхното пълнолетие е право и задължение на техните родители, тогава ние имаме сериозен проблем. Не се ли намалява тук вече пък правото на семейството? Точно така. Намалява се правото на семейството за сметка на даване на права на държавата да се намесва в това как родителите преценяват сами да възпитават децата. Това, което определят като насилие, което извеждат съответно авторите на стратегията, е, че всяко причиняване на болка и психически или физически дискомфорт, това е много по-тежко, отколкото просто шамаросване. Сега, ние ако говорим за това, че родителят в определен момент е приложил физическа сила, тук не става дума за насилие. Ние много добре знаем, че и полицията, както и в нашето общество, тя има право в определени ситуации да прилага сила, но това не означава, че тя прилага насилие. Тоест, когато аз карам двамата ми сина да си учат уроците, това е точно вид така. Психически дискомфорт. Точно така, тях. Това е дискомфорт за тях. Дискомфорт е да си изключат играта, дискомфорт е, примерно, да им кажат, спрете си компютъра, излезте малко, поиграйте навън. Или престанете да играете, учете. Всяка една дума, която кажат родителите, може да бъде възприета като насилие. Може ли да се каже, че това са някакви индикации за разпад на традиционното семейство? Определено. Дори коментаторите в неолибералните медии на България не могат да скрият смущението, а не рядко и възмущението си от Националната стратегия за детето. Да погледнем България On Air и тъмносинята телевизия Европа. Семейството е като малка домашна църква. Това е посланието на апостол Павел, от което се води и Българската православна църква, в остро писмо срещу подготвената национална стратегия за детето. Според Светия Синод, с нея се ограничава авторитета на родителите за сметка на държавните служители. Традиционни за българите похвати за възпитание се забраняват и дори се дава възможност на детето да заведе жалба срещу тях за физически и психически тормоз. Църквата настоява още за въвеждане на задължителни часове по религия, с които е убедена, че ще се преборят проблеми като масовата употреба на наркотици сред подрастващите, както и абортите и дори сексуалната разкрепостеност. Но още по темата. Гости в студиото на България сутрин са западно- и средноевропейския митрополит Антоний и детския психолог Христо Монев. Но има нещо друго в становището, с което съм съгласен, че действително става една насилствена институционализация на българските деца. Българската православна църква трябваше да се произнесе по този въпрос, когато се приемаше закона за предучилищно и училищно образование. Вижте каква грешка там. В първия му вариант думата възпитание дори не съществуваше. Като че ли се налагат такива несвойствени, преди всичко, модели в възпитанието на децата, особено в контекста на моралното разложение в западното общество. Знаем, че според свещеното писание семейството е съюз между мъжът и жената, този благословен съюз. И естествено... Да уточните каква е основната цел, господин Игов. Защото пък на мен не ми стана ясно, ще се събират данни за децата в риск и включването им в обща информационна платформа. Защо е нужно това? Ами да бъдат осигурени няколко много важни и възлови неща. Първо, да няма риск от бедност. Тоест детето да бъде нахранено, да бъде обуто, да бъде заедно с връстниците си пратено на училище
да има консултантски услуги, които да помогнат на семейството да възпитава детето си по-добре. Ако, разбира се, семейството пожелая, повярвайте ми, много български семейства имат нужда от това. И най-вече, когато се отнася до малцинствата, те трябва да имат равни шансове, влизайки в училище, да могат да бъдат достатъчно добре подготвени, за да продължат заедно със своите приятели. А ето какво пише адвокатът Петър Николов за стратегията. Искам да кажа, че адвокат Петър Николов миналата година получи приза юрист на годината за това, че заедно с своята клиентка Даниела Колева от Сливен осъди дирекция социално подпомагане и успя да й върне децата, които щяха да й вземат. То това е и целта на националната стратегия. Да въведат, както казва господин Тимчев, скандинавския модел на отнемане на децата от майката и бащата. Всъщност, напълно съм съгласна с извода и на водещия, че това е нашествие или по-точно как се изрази той. Атака срещу традиционното семейство. Те се надяват с това, с тази стратегия да сложат началото на разпада на семейството между мъж и жена, на семейството от мама и татко. Ето какво пише адвокатът Петър Николов. Сатанинският план за легално крадене на деца. Няма да може да се карате на детето, което възпитавате. Няма да може да му четете съобщенията от телефона и таблета, които сте му купили дори и с педофили, наркопласьори и сводници. Детето ви ще може да си избира други законни представители, други родители, например някой, може да си го хареса и да му пише, да му прави подаръци, може ако иска и да го извежда на места, за които вие нямате пари. Няма да е във вашата власт да го спрете, защото неговите интереси ще са по-висши. Нищо, че то не може да преценява кое е най-доброто за него. Така няма да може да го възпитавате, защото то ще счита това за вредно и грешно. Детето ще има право да контактува с вас, ако пожелае, но ако му плеснете един шамар, то има правото да ви съди и да напусне дома ви. Аз не искам да живея в такава държава и не искам да създавам деца в нея. Не искам да живея в държава, в която няма да съм родител, а производител на деца, където ще ме превърнат в заложник и роб на бащинските ми чувства. И вместо да ме занимавате с Банов и Венецуела, уважаеми политици, интелектуалци, духовници и общественост, излезте от зимния сън, заедно трябва да спрем похода на сатаната по българските земи, който раздава щедро пачки от грантове за нова стратегия за детето. Времето, в което вземаха децата ни за еничари, се връща. Искам само да напомня, ако сте обърнали внимание, че неговия анализ е харесан близо 1000 пъти. Над 950 пъти, а е споделен 1500 пъти. Атакуват се имплицитно две императивни норми на Конституцията на България. Членове 46 и 47, които гласят. Член 46, алинея 1. Бракът е доброволен съюз между мъж и жена. Законен е само гражданският брак. Алинея 2. Съпрузите имат равни права и задължения в брака и семейството. Член 47, алинея 1. Отглеждането и възпитанието на децата до пълнолетието им е право и задължение на техните родители и се подпомага от държавата. Алинея 2. Жената майка се ползва с особената закрила на държавата, която й осигурява платен отпуск преди и след раждане, безплатна акушерска помощ, облекчаване на труда и други социални помощи. Алинея 3. Децата, родени извън брака, имат равни права с родените в брака. Четвърто. Децата, останали без грижата на близките си, се намират под особената закрила на държавата и обществото. И пето, условията и редът за ограничаване или отнемане на родителските права се определят със закон. Българският елит с неговата явно непреодолима страст към джендър идеологии и хомосексуални практики превърна страната ни в рекордьор по писани стратегии. Няма друга страна в Източна Европа, която да разполага с повече стратегии за каквото и да било от България. И тази поредна стратегия е пълна, както и останалите, с лозунги, идеологеми или най-обикновени словесни лукуми. Изгазването им е сложно предизвикателство дори за интелектуалните аналози на Беар Грилс. Кои са авторите на националната стратегия за детето?
Отворено общество, разбира се. Фондацията на Сорос от 2005 година до сега поддържа една организация, нарекла се Национална мрежа за децата. Основни играчи в тази мрежа са всички джендър неправителствени организации, гей организации и клубове, които налагаха Истанбулската конвенция, като например печално известното чуждо НПО Single Step, Центъра за междуетнически диалог Амалипе и други. Председател на управителния съвет на Националната мрежа за децата доскоро беше доктор Весела Банова, която в момента завежда и НПО-то Дете и пространство. Сега председател на управителния съвет е Георги Апостолов. На своя сайт тази национална мрежа с гордост информира нас, а най-вече и спонсора си, че след като през 2017 година е писала оценка слаб 2,88 и среден 3,20 на грижите, които нашата държава проявява към децата, и след като е констатирала нуждата от нов закон за детето и нова стратегия за децата, вече ги е и понаписала. Националната мрежа за децата на Джордж Сорос е автор на стратегията, макар че официално се води съавтор. На какво в тази мрежа учат децата ни, става ясно, например, от широко застъпените програми за толерантност към обратните. Например, проекта «Справедливо ли е отношението към хората с различна сексуална ориентация в България според децата и младежите в България?» Авторите на Националната стратегия за децата наричат творението си визионерски документ. Явно смятат себе си за визионери, колкото и нескромно да звучи това. Самовеличаенето им с квалификацията визионерски документ се среща във всички техни медии изяви и поне на няколко места в самия текст на стратегията. Тези визионери планират да вкарат в Народното събрание цели 6 закона, които да въведат стратегията в практиката, започвайки с нов закон за детето. Ето какво четем. От основно значение е създаването и приемането на нов закон за детето и семейството, който да насочи усилията на държавата към гарантиране на правата на всички деца и да въведе механизмите и подходите, които да допринесат за изпълнението на целите на стратегията. В раздел «Оперативни цели, ключови мерки и очаквани резултати по стратегическите цели и периоди на детството» четем следното. Точка 3. Въвеждане на патронажна грижа под формата на редовни домашни посещения от медицинско лице за всички деца, забележете, за всички деца на възраст от 0 до 3 години. Малко по-надолу виждаме същия текст. Въвеждане на патронажна грижа с национален обхват за всички деца до 3 годишна възраст. Освен това, разработване на национална програма за десегрегация в сътрудничество с общините в Република България. Развиване на стандартите за приобщаващо образование на всички деца, включително и деца с увреждания, деца от ромската етническа група, бежанци и мигранти. Предоставяне на специализирани услуги, съобразени с нуждите на децата с увреждания и други уязвими групи. Малко по-нататък. Осигуряване на условия за развитие на приобщаващо образование, насочено към отчитане на образователните потребности на всяко дете, както на талантливите, така и на децата и учениците с специални образователни потребности, учениците от етническите малцинства и от семействата на мигранти и бежанци. В стратегията има и чисти нелепости, например контрол на държавата върху храненето на децата в семейството. Ето го текста. Подобряване на храненето на децата в семейна среда, насърчаване на здравословното хранене и физическата активност в семейството, училището, детските заведения и услугите. Колко стотин експерти ще бъдат наети да обикалят всяко българско семейство и да проверяват дали то си храни децата рационално и дали в семейството сутрин правят гимнастика или спортуват. И кои са тези експерти, които ще определят дали онова, което моето дете яде, е рационално или не.
Стратегията е пълна с словесни безсмислици, лозунги, идеологеми, в дебрите на които се крие възможността държавата да отнема децата и да ги раздава на определени от нея приемни семейства или други институции. Въвежда се норвежкият опит. Подходът трябвало да бъде интегриран. Какво означава това? Всички български деца ще бъдат вкарани в интеграционен модул, база данни, с която ще работят министерствата, полицията и, забележете, прокуратурата. Ето, послушайте какво са написали визионерите. Интегрираният подход предполага информационна свързаност между всички заинтересовани страни. Интегрираните бази данни са в основата на успеха на интегрирания подход в политиките за детето и родителите му. Споделянето на обща информация за детето е отправната точка за разбирането на конкретната ситуация на детето и неговите родители, за да се планират мерки от страна на системите и на професионалистите. Интегрирането на данните трябва да се планира както вътре в отделните системи, така и между тях, за да може всяка необходима информация за детето да води до адекватна образователна подкрепа, лечение, мерки за сигурност и закрила, както и други форми на подкрепа. Внимание! За целта следва да бъде създаден интеграционен модул, позволяващ координиран и защитен обмен на данни за децата чрез различни нива на достъп между отделните информационни системи и подсистеми в здравната, социалната и образователната сфера. Работещите в системата на здравеопазването, образованието, социалните услуги и в системата за закрила на детето, както и на полицията, а когато се налага, прокуратурата и правосъдната система трябва да бъдат в постоянна връзка помежду си за всяко дете и родител. За всяко дете и родител. Че тази стратегия е спусната от чужбина, личи първо от факта, че Соросовата национална мрежа за децата, която е автор на стратегията, е получила подкрепата на Световната банка и лично на Кристалина Георгиева за тази стратегия. Това е същата Кристалина Георгиева, днес временно изпълняваща функцията на главен изпълнителен директор на Световната банка, която през 2013 година обяви, че ще ликвидира демографската криза на България, като вкара в страната ни няколко стотин хиляди арабски джихадисти. Вторият признак за чуждия произход на стратегията е обстоятелството, че нейните български апологети, например омбудсманката Майя Манолова или социалният министър Бисер Петков, не могат да обяснят със свои думи. Те си служат с някакъв смесен българо-английски език. Министър Петков казва, например, че националната стратегия прилага детецентриран подход. Дете-центриран подход. Какво значи дете-центриран? Това не е български език. Ние българите така не говорим. Това е просто тромав, буквален превод на английската фраза child-centered. Тоест, става дума за нещо, което е съсредоточено в случая върху правата на децата. Само че министър Петков не може да се изрази самостоятелно, и затова на ум си превежда от английски на български, за да ни каже какво е одобрил. Забележете, стратегията е само проект. Тя не е гласувана още от Народното събрание. Но Соросовата национална мрежа за децата вече я прилага. На 18 февруари тази година, т.е. буквално преди 5 дни, мрежата обяви, че стартира проекта «Децата на фокус в реформата за съдебната система». Детското правосъдие е едно от целите на стратегията. Като естествена последица от прилагането ѝ, нелегитимно разбира се, защото тази стратегия е само проект все още, в нашите училища бе проведена анкетата Селфи, която уж проверявала възможностите за дигитализация на образованието. Изготвена от Еврокомисията, тази анкета, която има за цел уж да проверява
компютърните способности на децата, всъщност отново прокарва хомосексуалната пропаганда на брюкселската бюрокрация. Учениците трябва да отговорят от какъв пол са, като имат 4 възможности за пол и за отговор. А – момче, Б – момиче, В – друго и Г – предпочитам да не казвам. След като родители алармираха за тази анкета, образователният министър Красимир Вълчев смутолеви в медиите, че в никакъв случай целта на инструмента, т.е. това е анкетата, анкетата се нарича инструмент в случая, никакъв случай целта на инструмента селфи не е да определи половата принадлежност на децата. Не е сигурно, че това задължително противоречи и е свързано с социален пол. Но дори и така да е, не мисля, че по някакъв начин рискуваме с това да индоктринираме децата или да проповядваме в системата трети пол, твърди Вълчев. Явно и този министър силно подценява интелектуалните способности на българите. Щом целта не е пропаганда на джендър идеологията, защо в нея е включен въпрос за половата принадлежност на тези, които ще отговарят на въпросите в анкетата? Защо на този въпрос са дадени 4 варианта за отговор? Момче, момиче и третия вариант друго, а четвъртия предпочитам да не отговарям. Какво е имала предвид Еврокомисията, когато е дала вариант друго? Тоест не е момче, нито момиче, а нещо трето. Защо е включена и опцията предпочитам да не казвам? Кой би отговорил така? Предпоставя се възможност някой от децата да се страхува да каже, че не е нито момче, нито момиче. Министър Вълчев обеща, че щял да помоли Еврокомисията да махне този въпрос, защото той не можел, нямал право да го махне. Абсолютно безсмислени думи и обещания. Анкетата е вече проведена в 900 български училища. След свършен факт, молбата на министъра до Еврокомисията си остава пълна безсмислица, тъй като анкетата е вече проведена. Единственият верен и отговорен изход е тази анкета да бъде анулирана и България да обяви, че не участва в нея. Само след няколко месеца България ще изпрати своите 17 представители в Европейския парламент. Какви ли ценности обаче ще защитават нашите евроизбиратели? Ето тези двама млади души, ще ги попитаме. Един бърз въпрос. Колко пола признавате вие? Искрено. Два. Кои са? Мъж и жена. Благодаря. Джендър, знаете ли какво означава? Знаем, да. Евродепутатите ни какви или ни трябва да следват? Либерални, които са по-така... толерантни? Да, или... Просто не искам да говоря, защото ще ги насоря всичките много сериозно. Много е лесен. Не, за вашето... Защо? Запащате телевизия. Мога ли да ви попитам един въпрос? Sorry. колко пола признавате? Два. Които са? Мъж и жена. Благодаря. А джендър знаете ли какво означава? Да. Знам. Как смятате, трябва ли да отстояват евродепутатите ни либералните джендър позиции, по-свободните или да са по-консервативни и да имаме Европа на нациите? Ами аз съм по-законсервативна. Консервативната теория. Добър ден! Може ли да ви попитаме един въпрос? О, не. Защо? Вашето мнение е важно. Колко пола признавате? Маля? Колко пола признавате? Разбира се, два. Разбира се, да. Благодаря. Ще ми отговори. Един искрен отговор от теб, дали ще мога да получа? Ще може. Колко пола признаваш? Пола. Два. Които са? Мъжки и женски. Благодаря ти Гениталите. Много. Гениталите. Няма друго. Мерси. Спирай да снимаш. Добър ден, един бърз въпрос да ви попитам. Всичко хубаво. Въпрос да ви попитам, колко пола признавате? Моля? Колко пола признавате? Разбира се, че само два. Благодаря. А джендър знаете ли какво означава? Знам какво означава. Това е една нова глупост на хора, които не знаят какво може да стане с човечеството си такива безумни. Идеологии и либерални или консервативни трябва да спазват бъдещите ни евродепутати? Идеологиите трябва да бъдат съобразени с Европейския съюз,
в законодателството на Европейския съюз са показани всички ценности, общочовешки ценности, а в нашето българско законодателство също има такива и трябва да се съобразяват с тях. Извинявай, може един бърз искрен отговор от теб? Закъснявам много и не става, иначе с удоволствие. Okay. Чао! Чао! Колко пола признавате? Не знам. Не, как не знаете? Може един въпрос много бърз и лесен. И вие какво признавате? Колко пола? Два. Колко? Два. Колко пола признавате вие? Моля? Колко пола признавате вие? Два. Два и малко. Джендър, знаете ли? Думата. Знаем, разбира се. А за консерватор и либерализъм за Европа, за евроизборите? Какво? По-скоро консерватизъм. Още един да ви задам, а ние идваме от анкета. Елате! Наистина. Колко пола признават гражданите и за джендър идеологията? Той ми е написал тук стендъп, ама аз много не съм ги разпитвала. А преди да продължа, искам да ви раздам наградите, защото виждате, сигурна съм, какви разкошни подаръци съм ви приготвила благодарение на нашия дарител, големия патриот от Пловдив, господин Николай Николов, бизнесмен и привърженик на предаването в окото на бурята и на телевизия Алфа. Така, въпросът беше, кой е най-дългия канал в света? Оказва се, че най-дългия канал, както вече всички сте разбрали, е и най-древния, чието строителство е започнало в Китай 500 години преди Христа и който свързва реките Хуанхэ, дългата река, с Янцзы, жълтата река. Нека да видим няколко кадъра от това изключително съоръжение. Госпожа Руми Райчева от Френска Канада ми пише: този път гатанката беше много лесна. Големият китайски канал на река Янцзы, класиран от ЮНЕСКО, е на 2500 години и е дълъг 1797 км. Благодаря ви, госпожо Райчева, на вас и на другия наш зрител, господин Лъчезар Василев от Монреал, Канада, който трябва да ми изпрати адрес в България, тъй като е много скъпо да пращам до Канада, подарявам големия труд на академик Георги Марков, Голямата война и българския меч над Балканския възел. 1914-19 година. Това е втората книга «Разсичането». Трудът в два тома излезе 2016 година по повод 100 годишнината от Първата световна война. Така, на госпожа Роза Азаджийска подарявам друга книга на Георги Марков, също дарена от Николай Николов, «Любомъдрие на историята». Книгата на Георги Марков, прощавайте, отново ще я покажа, «Голямата война е българският меч». Искам да подаря и с това да се отблагодаря на нашия редовен зрител Ангел Демирев от Варна. Така, той ми пише: от много години се занимавам с осигуряване на безопасността на корабоплаването, но не знаех, че най-дългият плавателен канал се намира в Китай. Не се бях замислял до сега. Благодаря ви за тази гатанка. На господин Камен Зябков, също наш редовен зрител, който също е познал от Карлово, подарявам книгата на Ричард Уилкинсън и Кейт Пикет «Патология на неравенството». Или «Защо равенството прави обществата по-силни». И на госпожа Пенка Ненова, също от Руси, извинете, също наша редовна зрителка, подарявам книгата на Джозеф Стиглиц «Цената на неравенството. Как днешното разделено общество застрашава бъдещето ни». Сега си запишете, скъпи зрители, новата гатанка, тъй като днес в предаването ще става дума и за война.
скъпи зрители, вие знаете, че преди повече от 15 години България унищожи цял род свои войски. Ракетно-зенитните. Ние нарязахме своите ракети СС-23 Скът и Фрок. Защо? Това е и въпроса. По силата на какъв документ България унищожи своите ракети СС-23 Скът Б и Фрок 7? А. По протокола за присъединяване на НАТО, за присъединяване към НАТО, подписан на 26 март 2003 година. Б. По договора за съкращаване на ракетите със среден и малък обсек, подписан от Горбачов и Рейган на 8 декември 1987 година. По закона за опазване на околната среда, обнародван на 25 септември 2002 година. Или по меморандума, подписан от Николай Свинаров, тогавашния министър на отбраната. Помните ли розовите мерцедеси или БМВ-та бяха за дъщеря му? Ето той същия. Подписан от него и от Джеймс Пардю на 31 май 2002 година. Моля, отговорете на познатите ви адреси okoto@alfatv.bg или okoto@alfatv.mail.bg. Скъпи зрители, голямото събитие на изминалата седмица беше обръщението към Федералното събрание, традиционното обръщение на Владимир Путин. Тези обръщения винаги имат една главна тема. Примерно първото му обръщение от 2001 година, там главната тема беше вертикалата на властта, защото Русия беше пред разпад и трябваше да се укрепи централизираното управление. В тази годишната си реч той наблегна преди всичко на вътрешните работи. Аз съм очарована от мерките, които се вземат за насърчаване на раждаемостта и забележете, защита на семейните ценности, на християнските ценности. Казват, че рейтинга на Путин бил паднал много, до 33%. Дори и така да е, той падна заради пенсионната реформа. В Русия от 1927 година до сега не са променени пенсиите. Тогава Сталин казва, че за 20 години трудов стаж имаш право да се пенсионираш. Жените се пенсионират на 55 години, а мъжете на 60. От 1927 година до сега тези параметри остават непокътнати. С тях Сталин, а и наследилите го в Кремъл, се гордееха. Но това не може да остане така. Живеем в друга епоха. Но нека да чуем какво каза руския президент, както за защитата на семейните ценности, така и за повишаване стандарта на живот, така и за заплахите, надвиснали над Русия, за авангард, за Посейдон и за кинжал. Добрый день, уважаемые члены Совета Федерации, уважаемые депутаты Государственной Думы, граждане России. Днешното послание се фокусира предимно върху нашето вътрешно, социално и икономическо развитие. Социального и економического развития. Искам да обърна специално внимание на задачите, които са определени в майския указ, който се прилага в националните проекти. Тяхното съдържание и насоки отразяват нуждите и очакванията на гражданите на страната. Националните проекти се изграждат около човека, за да се постигне ново качество на живот за всички поколения, което може да се постигне само с динамичното развитие на Русия. Уважаеми колеги, сега по-конкретно за нашите задачи. И преди всичко за ключовите от тях, за спасяването на хората и следователно за пълната подкрепа на семействата. За нашето общество, за един многоетнически народ, семейството, раждането на децата, потомството, зачитането на по-старите поколения са били и остават силен морален стожер.
Направихме и ще продължим да правим всичко за укрепване на семейните ценности. Това е въпросът за нашето бъдеще. Обща задача за държавата, за гражданското общество, за религиозните организации, политическите партии и медиите. Русия навлезе в много труден демографски период. Раждаемостта, както знаете, намалява. Вече казах, че причините тук са чисто обективни. Те са свързани с огромните човешки загуби и неуспехи, които страната ни претърпя през 20 век, по време на Великата отечествена война и в драматичните години след разпадането на СССР. Но това не означава, че трябва да приемем такава ситуация. Да приемем факта. Разбира се, че не. Успяхме да обърнем негативните демографски тенденции в началото на 2000-та година. Тогава страната беше в много трудна ситуация. Тогава изглежда, че това изобщо не може да се направи. Но ние го направихме и съм уверен, че можем да го направим отново. В края на 2023-2024 година, за да постигнем възобновяване на естествения прираст на населението. Първо, важно е раждането и възпитанието на децата да не означава за семейството риск от бедност, рязък спад в благосъстоянието. Знаете, че вече плащаме за първото и второто дете по една година и половина. На първото дете плащанията идват от федералния бюджет. За второто дете семейството може да получава плащане от средствата на майчиния капитал. Размерът на плащането зависи от издръжката на живота за едно дете в даден регион на федерацията. От 8000 рубли, например, в Белгородска област до 22 000 рубли в Чукотска автономна област. А средното за страната е повече от 11 000 рубли на дете на месец. Сега такива плащания се получават от семейства, чието доход не надвишава 1,5 пъти минималната издръжка на човек. Време е да предприемем следващата стъпка. Предлагам от 1 януари 2020 година да се вдигне летвата до 2 пъти минималната издръжка на член на семейството. Это позволит... Хората имат такива искания. Ние ги виждаме. Те директно идват в президентската администрация. Това ще позволи да се увеличи броят на семействата, които имат право на допълнителни плащания. Почти един път и половина. Около 70% от семействата, в които се раждат първо и второ дете, ще могат да се възползват от помощта на държавата. Второ. Днес надбавката за грижи за деца с увреждане и за хора с увреждане от първа група е само 5500 рубли. Предлагам от 1 юли тази година тя да се повиши до 10 000 рубли. Разбира се, че това е малко. Въпреки това, подобна мярка би била допълнителна подкрепа за семействата, в които детето се нуждае от специални грижи. На трето място, приходите на руските семейства, разбира се, трябва да растат. Това е сериозна, сложна задача. Подробности за нея ще кажа малко по-нататък, но ние се нуждаем от решения за пряко действие. И преди всичко данъчната тежест върху семейството трябва да бъде намалена. Принципът трябва да бъде много прост. Повече деца, по-малко данъци. Предлагам да се увеличи федералната отстъпка от данъка върху недвижимите имоти за големите семейства. Освен това, да се освободят от данък върху недвижимите имоти по 5 квадратни метра в апартамента и 7 квадратни метра в къщата за всяко дете. Например, какво означава това? Сега 20 метра площ на апартамента не подлежат на облагане с данък. Ако в семейството има 3 деца, тогава още 15 метра ще бъдат освободени от данък. Що се отнася до земята, принадлежаща на големи семейства, предлагам напълно да се освободят от данък 6 акра и по този начин напълно да премахнат най-често срещаните парцели от данъци. Позволете ми да ви напомня, че вече сме предоставили тази придобивка както на пенсионерите, така и на гражданите от предпенсионна възраст. Разбира се, в много региони на федерацията има данъчни облекчения за земя и собственост за големи семейства. Но това е федералният статут на тази придобивка, която гарантира използването навсякъде. Моля регионите да предложат допълнителни данъчни мерки в подкрепа на семействата с деца. Четвърто. Правителството и Централната банка трябва последователно да поддържат линията за намаляване на лихвите по ипотечните кредити до 9%, а след това до 8% и по-ниски, както е установено в майския указ.
Същевременно трябва да се предоставят специални мерки за подкрепа на семействата с деца, разбира се. Позволете ми да ви напомня. От миналата година се прилага програма за преференциална ипотека за семейства, в които е родено второ или следващо дете. За тях процентът е 6%. Всичко по-високо се субсидира от държавата. Само 4500 семейства обаче са използвали тази привилегия. Въпросът е защо? В предложените условия някои хора не се вписват. Но също така е ясно защо. Семейство, което взима решение за закупуване на жилище, разбира се, прави планове за средносрочна или дългосрочна перспектива. И сега се оказва, те взеха заем, започнаха да го изплащат и отстъпката бе прекратена, тъй като процентът е субсидиран само за първите 3 или 5 години от заема. Предлагам да се създаде обезщетение за целият срок на ипотечния кредит. Да, разбира се, това ще изисква допълнителни пари. И то големи. През 2019 година 7,6 милиарда рубли. През 2020 година 21,7 милиарда рубли. През 2021 30,6 милиарда рубли. Но оценките сочат, че програмата може да достигне 600 000 семейства. Разбира се, необходимо е да се намерят парите. Ние знаем откъде да ги вземем. Ние ги имаме и трябва да ги използваме в такива области от голямо значение за нас. И още едно решение с пряко действие. Като се вземе предвид устойчивостта и стабилността на макроекономическата ситуация в страната и нарастването на държавните приходи, считам, че е възможно да се въведе допълнителна мярка за подкрепа на семействата, които се раждат в третото и следващите деца. А именно директно от федералния бюджет да се изплати погаси за такова семейство сума от 450 000 рубли от ипотечния им кредит. В същото време предлагам тази мярка да се въведе, както се казва, с поглед назад, от 1 януари 2019 година, да се преизчислят и да се осигурят средства за това в бюджета на текущата година. Необходимо е да се даде възможност на семействата не само да купуват готови жилища, но също така и да построят своя дом на собствената си земя. Призовавам правителството заедно с Централната банка да разработи удобни, най-важното достъпни финансови инструменти за подпомагане на индивидуалното жилищно строителство, тъй като тази област не се покрива от ипотека днес. По-нататък. Днес, когато строителните фирми прехвърлят социални обекти към държавата и общините, те плащат данък върху доходите си и данък върху добавената стойност. Необходимо е да се освободят строителите от това бреме, включително и нашите иновации в сферата на строителството. И по този начин да се стимулира интегрираното развитие на нашите градове и села, когато семейството, наред с жилището си, разполага и всичко необходимо за живота – клиника, училище, спортни площадки. За да могат родителите да работят, да учат, да бъдат щастливи, да се наслаждават на радостта от бащинството и майчинството. Вече осигурихме почти универсална достъпност на детските градини, но до края на 2021 година трябва напълно да решим проблема с детските ясли. Да създадем в тях най-малко 270 000 нови места, включително в недържавния сектор. А през тази година да се създадат 90 000 места. Общо за 3 години за тези цели следва да бъдат отпуснати 147 милиарда рубли от федералния и регионалните бюджети. Ще добавя, че записването в детската градина, детската ясла, получаването на обезщетения, надбавки и данъчни облекчения, които вече споменах и които надявам се също ще ви предложим, всичко това трябва да стане без допълнителни заявления, ненужни документи и пътувания на инстанции. До края на следващата 2020 година предоставянето на всички ключови обществени услуги следва да става в проактивен формат, когато човек трябва само да изпрати искане за необходимата услуга, а останалото трябва да се извърши от системата самостоятелно, автоматично. Уважаеми колеги, решаването на демографските проблеми, увеличаването на продължителността на живота, намаляването на смъртността са пряко свързани с преодоляването на бедността. Позволете ми да ви напомня, че през 2000-та година повече от 40 милиона души живееха под чертата на бедността.
Сега са около 19 милиона, но това е твърде много, твърде много. Слишком много. У нас была ситуация, имахме ситуация, когато броят им падна на 15 милиона, а сега отново се увеличи. Със сигурност трябва да насочим вниманието си върху това, на борбата с това явление. Най-остър и обсъждан по настоящен въпрос на руско-американските отношения остава едностранното оттегляне на Съединените щати от договора за ракетите с среден и малък обсек. Затова трябва да се спра на това малко по-подробно. Да, наистина, след сключването на този договор през 1987 година в света настъпиха големи промени. Много страни разработиха и продължават да развиват този вид оръжие, но Русия и Съединените щати не го правят. А Русия и США нет. Ние доброволно се ограничаваме. Това състояние на нещата, разбира се, може да повдигне въпроси. Беше необходимо нашите американски партньори да кажат именно това и да го кажат честно, а не да използват фалшиви обвинения срещу Русия, за да оправдаят едностранното си оттегляне от договора. Щяха да се справят по-добре, тъй като направиха през 2002 година, когато напуснаха системата за противоракетна отбрана. Нека всичко да бъде открито, да бъдем честни. Дали излизането им от договора е добро или лошо е отделен въпрос. Аз смятам, че е лошо. Трябваше и сега да постъпят така, да бъдат честни. Как действат те всъщност? Съединените щати сами нарушават всичко и след това търсят извинения и определят виновните. Че даже и сателитите си мобилизират. Те акуратно следват американската линия. Подхрюкивают по этому вопросу. Първо те започнаха разработване и използването на ракети с среден обсек, като за заблуда им присвоиха името на ракети и мишени за целите на противоракетната отбрана. След това разгърнаха в цяла Европа универсалните ракетно-пускови обстановки МК-41, които позволяват бойна употреба на крилати ракети Томахолк с среден обсек. Какво искам да добавя тук? Американските колеги вече се опитаха да спечелят абсолютно военно превъзходство с помощта на глобалната противоракетна отбрана. Необходимо е да се простят с тези иллюзии. Отговорът от наша страна винаги ще бъде действен и ефективен. Работата по перспективните образци и оръжейни системи, за които говорих в обращението си миналата година, продължава ритмично, без пропуски в плана. Започва масовото производство на комплекса «Авангард», за което вече споменах. Тази година, както е планирано, с него ще бъде оборудван първият полк на стратегическите ракетни войски. Сега се провежда и серия от тестове на тежката, безпрецедентно мощна интерконтинентална ракета «Сармат». Лазерните установки «Пересвет» и авиационни комплекси с хиперзвукови ракети «Кинжал» потвърдиха своите уникални характеристики в режим на експериментална бойна работа, а персоналът придоби опит в работа с тях. През декември тази година всички системи Пересвет ще застъпят на бойно дежурство във въоръжените сили. Ще продължи работата по разширяването на инфраструктурата за базиране на самолетите МиГ-31, снабдени с ракети Кинжал. Успешно минават изпитанията на крилатата ракета с неограничена далекобойност с ядрен двигател Буревестник, както и на безпилотният подводен апарат с неограничена далекобойност Посейдон. Благодаря вас за внимание. Това беше всичко за днес, скъпи зрители. Довиждане до следващата събота. Останете с предаванията на телевизия Алфа.